започва предаването Спортна зона по ЕТВ. И в днешното издание с екипа ни сме ви подготвили интересни новини от сферата на спорта. Останете с нас през следващите минути и ще видите. Президентът на Българската федерация по борба Валентин Йорданов с интервю за Спортна зона. Хасково 2012 с рутинна победа срещу Септември 97. Джудистите на Хасково с поредни отличия. Започваме с репортаж за деветото издание на международния турнир по борба за деца, организиран от клуба в Димитровград. Тази година форумът прие името на легендарният български борец Еньо Вълчев. Сред гостите на турнира бе Валентин Йорданов. Интервю с президента на Народната федерация по борба и подробности за провелия се в Димитровград турнир вижте в следващите минути. Над 160 участника от България, Турция, Молдова, Македония и Украина мериха сили на двата типиха в спортна зала Младост. Деветото издание на турнира бе по-специално. От тази година състезанието носи името на големият български борец, златен, сребърен и бронзов медалист от Олимпийски игри Еньо Вълчев. На турнира в зала Младост присъстваха членове на неговото семейство, колеги състезатели и основните действащи фигури в Родната федерация по борба, начало с президента Валентин Йорданов и генералният секретар Рахмат Сукра. По време на официалното откриване треньорът на Димитровградският клуб и национален треньор при кадетите Салим Салим бе удостоен с почетен плакет. За принос в развитието на борбата. Президентът на Българската федерация по борба Валентин Йорданов отдели време и даде интервю за екипа на спортна зона. Олимпийският шампион от игрите през 1996 година в Атланта говори за турнира в Димитровград, неговият патрон, резултатите на българските борци на международния епих през 2015 година, очакванията за Олимпийските игри през 2016 година и още други теми. Първо, аз съм се борил ясно в тая зала и имам добри спомени. Гордея се с клуба, спортния клуб по борба на Димитровград. За пример са в, не само в борбата, може би и в останалите спортове. Така професионално се работи. Искам да благодаря на президента също на клуба, на всички, които подпомагат борбата в този град. Този турнир съм идвал и други път. Този турнир за първи път се провежда под името на Бати Еньо. Бати Еньо е един от най-великите български спортисти. Винаги е бил идол за мен. И, надявам се и за другите борци. Беше добър човек и така си остана в... Помагал е много за българската борба, не само като спортист, но и като организатор, президент на клуб по борба. Винаги съм идвал в този град с добри чувства и добри спомени. 2015 е своя край. Каква година изпраща българската борба? Българската борба има успехи. 27-8 медала с тая година от европейски световни първенства във всички възрасти. Смятам, че борбата пак се устоява в традициите. За съжаление нямаме световен шампион в тази година, първо место е златен медал, но имаме доста медали, имаме сребърни, бронзови и се надявам за 2016 за Олимпиадата да зарадваме българските приятели на борбата. Все пак 2016 има още варианти за спечелване на квоти. Какви са очакванията там? Има, да. За нас квалификациите са целия април месец. Три квалификации предстоят и там се получават квоти. Очаквам 5-6 квоти още от българските състезатели по борба за Олимпиадата. Имат възможности, имат качества всички наши участници, които ще участват, да постигнат тия успехи. Малък шанс, което беше спортен шанс и както иска така да се възприеме. Изтървахме на последното световно първенство. Два медала и две квоти минимум. Но това е, винаги го има в спорта. Валентин Йорданов говори за развитието на женската борба у нас и работата на селекционера на националният отбор Серафим Барзаков. Женският национален отбор са много добре работят и имат много така
качествени спортисти, състезатели. Бързаков е един не само... Той е един добър и много добър треньор на България и в женската борба. Много съм доволен от от националния отбор на жени. Се представиха много достойно. ФБ Хюсин също така много добре върви. Разчитам и на олимпийски медал от нея. Само мога да го похваля Бързаков за добрата подготовка и за добрата дисциплина в националния отбор, защото в момента е много важно да има дисциплина и ред в един отбор, за да има успехи. Всъщност какво е нужно младите таланти да се превърнат до олимпийски надежди? Трябва да има сигурност, да има спокойствие от страна на треньори, състезатели и на клубовите. Клубовите във всеки един град правят всичко по силите си, но силите са им не са много големи. Така че трябва с общи усилия, с усилията на общината, на държавата, да, ако искаме да имаме успехи на олимпиади и на световни първенства, трябва да има по-голямо внимание. Говорим, че в такива градове, като Димитровград, Хаско, Кърджали, в този район няма мъжки отбори. На времето имаха всички пълни мъжки отбори, които участваха не само на републикански първенства, но участваха на европейски купи, световни първенства. Знаете, има доста примери, може да посочим с медалисти от този край. Се надявам общините и хората, които могат да помогнат в тая насока, че излизат деца от Димитровград и заминават София. Не остават в града, говоря вече, при мъжете, да навлизат при мъжете. Това е един от болните проблеми на българския спорт, че всеки един град, примерно този клуб, 5-6 години работи, най-малко с това дете. И когато трябва да почне да жени успехи при мъжете, той заминава на друго место, защото няма условия, които да му се предоставят на този даден състезател. На първо време трябва да се почне с един, двама, трима човека, трима състезатели, които могат да останат в родния си клуб, за да продължат успехите. Това е, всеки град трябва да има такива състезатели. Не се надяваме, че се върне старото време, където имаше 8 отбора А група, 16 отбора А група. Не чакаме това мъже. Това са... не могат да се случи на този етап, но трябва да се започне от някъде. И последно, чухте химна на България, видяхте, погледнахте знамето, като състезател сте, няма да говорим колко сте успешен, като ръководител, кой е най-големият подарък, така и най-големият успех за вас, който най-много ви радва? За мен е най-големият подарък и най-голямата радост, когато видя български състезател на почната стълбичка на европейски, световни, на олимпийски игри. Това всички знаете, че работим в един екип за този успех и това е най-голямата радост, който може да получи не само аз, но и треньора, и президента на клуба, и всички ние. След официалните гости на международния турнир бе петкратният световен и европейски шампион и три пъти сребърен медалист от олимпийски игри Александър Томов. Ами това е хубаво, че този турнир се организира и то в името на Еньо Вълчев, защото Еньо е един голям човек, състезател, стриктен бил в борбата и всяко едно нещо, което е постигнал с много труд. И аз, ако тези деца тръгнат по неговия път, смятам, че ще постигнат, ще надминеме нещата, които сега в момента са в криза. Но все пак, щом има турнир, това е добре. Децата все пак се обучават, израстват и по този начин ще имаме облик в борбата. Иначе, ако изоставиме да няма турнири, няма да има успехи. А по
този начин борбата ще израсне още повече. Казахте, криза всъщност каква година изпраща българската борба 2015-та? Действително трудна година, която и времената се минат, да кажем, самите структури на подготовки там се променят и по този начин тези успехи, които е постигнала борбата в на международния успех, едва ли ще може да се възвърнат, но все пак да има световни шампиони и медали, да си благодарим, че най-действително сме си борческа страна, която с успех, който е постигнат, по този начин ще да продължи, който поне да вземе медали. Какви са ви очакванията за Рио 2016? Борбата ли отново да бъде така спорта, който ще отсраме България? Ами, предполагам, че борбата има и други спортове, сега гледам, нали, така се намесват. Всеки тренира за Олимпиадата, нали, защото това е едно голямо мероприятие, което не е само за борба, и за всички спортове. Дано да кажем, да прескочиме тая барера, тая дупка, която се получи в малко нашия спорт. Що се отнася до генералното класиране на турнира, първо място в отборното класиране взеха домакините от спортен клуб по борба Димитровград. Състезателите на клуба събраха 101 точки. Втори с актив от 76 точки бе отбора на Украина, на трето място с 67 точки се класира бургаският клуб Черноморец. Купата Еню Вълчев получи шампиона в категория до 47 кг при момчетата Божидар Динев от Димитровград. Останалите състезатели, които спечелиха златни медали за клуба домакин, бяха Денис Хикмет в категория до 29 кг и Денис Наим в категория до 32 кг при подготвителната група, Таня Тенева в категория до 57 кг при момичетата и Рухан Расим в категория до 35 кг и Никола Нечев в категория до 42 кг при децата. В подготвителната група в категория до 26 кг Владимир Тодоров спечели сребърен медал. Бронзовите отличия за димитровградчани завоюваха Пламен Христозов в подготвителната група в категория до 26 кг и Георги Стаменов в категория до 35 кг, Георги Стойчев в категория до 38 кг, Милен Канев в категория до 38 кг и Георги Иванов в категория до 73 кг при децата. Седма поредна победа от началото на сезона за баскетболистките на Хасково 2012. Лидерите в класирането записаха успех над септември 97 със 107-59 точки. 7 от 7 за Хасково 2012. Баскетболистките на Елена Станкова не срещнаха особена съпротива от страна на домакините от септември 97 и ги победиха с категоричното 107-59. Още преди началото на двубоя бе ясно, че Хасково 2012 ще запише рутинна победа над Новака септември. Така и стана. Гостите влязоха силно в матча и след 10 минути игра водеха с 26-6. Домакините изиграха добра втора част, но предината на Хасково 2012 бе солидна и на почивката таблото показваше 49-23 за гостите. След паузата баскетболистките на Хасково 2012 увеличиха още повече разликата. Последният съдийски сигнал сложи край на агонията на отбора на септември и узакони победата за Хасково 2012 със 107-59 точки. За победителите 47 точки реализира Мея Тирера. Малийската баскетболистка записа на личната си сметка и 24 борби, 5 асистенции и 5 блока, което и донесе коефициент на полезност 69 и първо място в класацията на сайта BG Basket. За победата на Хасково 2012 Лия Галдера добави 24 точки, а капитанката Нели Пашева реализира 16. За домакините 30 точки отбеляза Ивона Илиева, а 10 Маргарита Чипова. Успехът срещу септември бе една добра подготовка на Хасково 2012 за гостуването в Монтана в 8-ми кръг. Позите от този матч бяха тези, че успяхме да използваме по-широка пейка в двубоя. Също така успяхме да натрупаме игрови ритъм, който липсваше благодарение на паузата в първенството. Но нашата основна цел и нашите мисли са насочени върху гостуването на Монтана. Казахте по-широка пейка, означава ли това, че всъщност пуснахте в игра някои, които не получават толкова голям доверие в другите матчи? Ами да, разбира се, и статистиката го показва. Те също трябва да бъдат готови във всеки един момент и в по-важните двубои, така че считам, че този матч беше от полза. Хасково 2012 вече победи Монтана през този сезон. В първи кръг от шампионата домакините записаха успех с 80-79 точки. Знаете колко тежко се гостува в Монтана. Те са доста сериозен съперник и тази година декларираха и своите големи амбиции за настоящата кампания. Въпреки всичко, ние ще бъдем много мотивирани.
много амбицирани да докажем за пореден път нашето име и се надявам да излезем победители. Матчът от 8-ми кръг между Монтана 2003 и Хасково от 2012 на 12 декември от 18 часа. Хасково загуби домакинството си на Етър с 27 на 38. Ханбалистките на Ирина Миладинова завършиха есенният полусезон на 6-та позиция. В друг матч от 7-ми кръг Свиленград победи Шумен. Хандбалният Хасково завърши есения полусезон с домакинска загуба от Етър 64. Матчът в спортна зала Спартак бе доста интересен и резултатен. Хандбалистките на Хасково излязоха за трета домакинска победа от началото на сезона. Гостите също пристигнаха твърдо решени да продължат с доброто си представяне в първенството. През първата част атаките се редуваха пред двете врати. На почивката резултата бе 12 на 16 за гостите от Велико Търново. След паузата отборите продължиха с атрактивната си и резултатна игра. Въпреки добрите изяви на вратарката на Хасково Десислава Сашева, гостите постепенно започнаха да увеличават разликата в резултата в своя полза. Не бяха малко и пропуските на домакините в атака. 9 минути преди края на срещата разликата стана 10 гола в полза на Етър, а в последните секунди дори достигна до 11. При такава разлика дойде и последният съдийски сигнал. В края на матча таблото показваше 27 на 38 за гостуващия тим. Въпреки загубата, не може да не се похвали тренерския щаб на домакините за това, че в определени моменти от двубоя 6 от ханбалистките на игрището бяха от школата на Хасково. Доволна от успеха и от играта на своите възпитанички бе старши треньора на Етър Йонка Генчева. Искам да кажа, че стана един много силен матч, много добър матч. Отбора на Хасково стои много добре. Всички знаят, че тая година сме с променен състав. Имаме няколко много можещи момичета и девойки много. Но мисля, че матчът беше страхотен. Поредна победа, предният кръг победихте и Свиленград, които преди този матч нямаха загуба. Така, есенния полусезон на първо място. Ами трябва да кажа, че сме много изненадани приятно и искам да благодаря на всички момичета, искам да благодаря на спонсорите, защото ние много работим, много труд влагаме в залата и се показва вече и на терена, което е отлично. Матчът с Етър бе последен за Нина Николова като състезателка на Хасково. От следващата година тя ще играе в Гърция. По Коледа в Гърция, в Александрополи стават разместванията и кой къде иска да играе. И ми направиха предложенията, тъй като аз тренирам всяка седмица с тях, всеки ден. И ще, ако всичко е наред, дай Боже, ще играе за тях. Напускаш Хасково, но все пак голяма част от отбора остават от Хасково в школата. Какво смяташ за това? Ще имат ли така развитие децата и по-голям успех? Еми, мисля, че всички, които остават, са на много добро ниво. Децата и по-малките, които играят за жените, се представят много добре. И остава един невероятен отбор. Мисля, че ще се представят много добре. В друг матч от 7-ми кръг Свиленград побери като домакин Шумен с 24 на 21. Двубоят бе доста интригуващ. На полувремето домакините водеха с 10 на 6. След почивката интригата се запази, но Свиленград успя да стигне до крайния успех. Свиленград и Етър имат по една загуба и 6 победи. Лидер в класирането в края на есенният полусезон обаче тима от Велико Търново заради победата в прекия сблъсък между двата тима. В края на месец януари борбата за титлата се възобновява. 15 медала спечелиха състезателите на спортен клуб по джудо Хасково при участието си на международен турнир, организиран от Локомотив София. Хасковли завоиваха 5 златни, 2 сребърни и 8 бронзови отличия. Хасковли участваха с смесени отбори при наборите 2003 и 2006. При по-големите възпитаниците на Георги Георгиев и Васил Димитров стигнаха до 1 златен, 2 сребърни и 3 бронзови медала. Шампион при момичетата в категория до 57 кг стана Ива Перестерова. Сребърни медалисти от турнира в столицата са Калина Сталева в категория до 28 кг и Христо Христов в категория до 34 кг. Джани Бачваров при 46, Евгений Ванчев при 55 и Иван Ганчев при 60 кг-овите завоюваха бронзови медали. В отборното класиране на този набор Хасковли заеха пето място. При по-малките, обединени в набор 2006, Димитър Димитров, Радослав Тозев, Дерек Милчев и Стилян Сталев станаха шампиони. След 5 срещи Димитров стигна до златото в категория до 27 кг. Радослав Тозев успя да се пребори за златото в категория плюс 46 кг. Дерек Милчев стана шампион в категория до 42, а Стилян Сталев в категория до 24 кг. Бронзови медали в тази група спечелиха Христос Димитров в категория до 27, Живодар Марашев и Младен Райков в категория до 46, Стоян Тенишев в категория плюс 46 и Владимир Русев в категория до 38 кг. В този набор Хасковли заеха първо място в класирането. В общото подреждане на турнира спортен клуб по джудо Хасково се класира на пета позиция. В международният форум записаха участие състезатели от 43 клуба от България, Румъния, Македония и Белгия. Боксерките на клуб Севдалин Василев спечелиха 9 медала от провеждащите се в столицата първи кръг на държавното лично отборно първенство за жени и девойки и Купа България за 2016 година. Силвия Димова донесе златния медал за Хасковският клуб.
при девойките в категория плюс 81 кг Силвия записа успех на полуфинала над състезателка от Сливен, след което в битката за златният медал победи с технически нокаут във втори рунд Аделайда Маринова от Разград. Сребърните медалистки на боксов клуб Севдалин Василев с Десислава Дойчева, Мария Крумова и Мария Павлова. Дойчева стигна до второто място при девойките в категория до 57 кг след загуба на финала от Лили Овчарова от Локо София. Преди това на полуфинала Хасковликата победи Мирела Тодорова. Мария Крумова се класира втора в категория до 69 кг. Тя загуби финала от Аслахан Мехмедова. До сребърен медал при девойките стигне и Мария Павлова. На финала в категория до 81 кг Мария загуби от Екатерина Димитрова от Локо София след технически нокаут в първи рунд. Бронзови медали за Хасковският клуб донесоха 4 състезателки при девойките и една при жените. При девойките трети се класираха Калбия Христен в категория до 54 кг, Хафизе Мустафа и Добринка Георгиева в категория до 60 кг и Севги Зенал в категория до 64 кг. При жените Иванка Иванова се класира трета в категория до 48 кг. С спечелените 19 точки в отборното класиране на Купа България, Хасковският клуб зае трета позиция. Втори с 20 точки отбора от Русе, а на първо място са боксерките на Локо София, които събраха актив от 23 точки. С това приключва днешното издание на Спортна зона. Останете с програмата на ETV. Довиждане и до нови срещи!